Мале хора, вече съм от центъра, почти долу на парка съм. Реално от тук се чува някаква музика, която не знам, може и да е от концерта, може и да го изпуснем. Не се знае, просто това ми е в главата. Чакай да се сложа аз моите очилца. Познати като срещам, да не ме познават. Мале, мисля, че е готово. Не, няма да се изказвам. Не знам какво видях, но в момента виждам много готино. Реално аз изтръпвам. Колко е число? Още половин час. Охо! Народните танци. Сега не ме питайте за народните танци. Да, тренирала съм.